Какво искаш? Няма да ми даш. Няма да ти даш. Глупости. Искам те. Тя го погледна с очите си черни, видя как едната му джука потръпна. Изричала толкова думи неверни, преди му се правеше на недостъпна. Тано съдбите им се промениха, една вечер тя неспокойно си легна и чувства пробиха в душата и тиха, ръцете си в мрака към него протегна. Отнесена сякаш от силно течение, нейната бдителност пак се изключи, за него е просто едно увлечение. Нямаше друго какво да се случи и ето сега приближава я този, когото наричаше своя избран. Но вместо букет от нечетен брой рози, той носи и думите по-добре сам. Искам те за мен, отново тя изрича. Хваща се с човек, който не може да обича. Искам те за мен, отново тя изрича. Хваща се с човек, който не може да обича. Искам те за мен, отново тя изрича. Хваща се с човек, който не може да обича. Искам те за мен, отново тя изрича. Просто съм човек, който не може да обича. Отново гмурка се, бездънни басейни от гласове, препълнени с мисли, часове. Яростта към нея е хидно, усмихва се, потиква я да мисли, че различен е. Впрочем те не са те, а той, тя. И винаги ще бъдат като отделни две, модел ли не е за подражание, не бива да бъдат. Той вярва, че жените само го спъват, чакат си някой да ги издържа. Лева му бавят, намет и лъжат, бързо привързана в нея, заключен неволно остава, но той не издържа. Тя силно го иска, но знае, че все е по-рядко при нея той ще се връща. Искам те за мен, отново тя изрича. Хваща се с човек, който не може